Напочивка в гората. Добро утро, ученици. Добро утро. Добро утро. Добро да е. Добро утро. Днеска имаме и нова ученичка, която се казва Шикерка. Шикерка е едно много мило пони. И ще дойде сега. Шикерки! Здравейте! Здравей, Шикерки, аз съм Искрица, приятно ми е. И на мен, аз, здравей, Шикерки, аз съм Бразнобра.